стил ребетико, толкова добре познат и с някои български песни дори. В днешното предаване ребетико носи Йоргос Даларас. Български горизонт, отличный прием. Ребетико възниква като жанр в Гърция в началото на 20 век с традиционните гръцки инструменти като бузуки и баглама. Всъщност ребетико е градската популярна песен на гърците и Прием на телескопическую антенну. Музика с гръцка континентална и островна музика, като включва дори гръцкото църковно песнопение, което наричат византийска музика, и османски традиции на класически маками. Може би цялата тази смесица прави Йоргос Даларас толкова популярен изпълнител из целия свят. Точно той идва за да обогати стила ребетика с домотика и лаика, други жанрове в гръцката традиционна музика. Йоргос Даларас е видна фигура в гръцката музикална култура и с ключово значение за нейната популярност по цял свят. Посланник на добра воля на ООН и на ЮНЕСКО, един от малкото изпълнители, които съчетават традиционни стилове с поп, рок, латино, класика и дори израелска и арабска музика, та даже опера. Йоргос Даларас има издадени 9... A lui țin de 3 ani, bani și-a strâns și... Fiicele lui e deja... Слушаме Йоргос Даларас. Δεν με νοιάζει με ποιον ακούς απόψε αυτό το τραγούδι. Всем спасибо, до новых встреч, пока.